Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Тимур Але и сега ще правя епизод в един сървър. Преди всичко искам да напомня на моите приятели Moboys, ValoHD, Никита и Dere2002 да се абонират. Просто казвам. И това мога да кажа. Сега ще съм не избягам. Аз преди съм избягал. Само че нещо сега май няма да стане. Не съм сигурен. Добре. Сега. Това е много тъпо. И сега това явно не е правилният изход. Сега ще отидем на Warpback. И всъщност това е правилният изход, който аз потвърждавам. Ето го! Ето го правилният изход. Откъдето аз излязах, ще гледам надолу някой пич да не ми изкочи. Тук е майран. Няма да го обирам. Не ми трябва стакове да ма имам. Гледам за всеки случай. Някой пич да не ми дойде отзад. Е така, вече съм защитен, никой не може да ми дойде. И сега здравей свят! Синьо небе! Зелена трева! И там камъни. Сега тук някой се опита да се прави Кенев. Обаче не е преуспял. Сега да напомня на всички, които ме гледат, това е сервер за 72. Стига бе. Може ли да чупя? Мога да чупя. Сега ще се отправим към онзи водопад. Аз тук съм толкова развит, че даже не си правя къща. А просто минавам и грифам чужди къщи. И също така мога да съветвам моите приятели, които споменах. ValoHD, Moboys, Dere и Никита. Те не си правят къщи, защото това ще бъде много глупаво. При положение, че те са, знам, играл съм с тях, те са толкова развити, че просто няма смисъл да си правят къщи. Да им дам един съвет. Тук някой се опитва да прави нещо. Не е успял. Ето това много ма кефи. Не знам вас дали ма кефи. Този епизод началния не смятам да бъде много дълъг. Поради моето късно правене на епизод, т.е. е вечер. И не смятам да бъде много дълъг, така че и докато закача. Голямо чакане ще падне, така че. Сега не съм сигурен това какво е и дали е леснато. И тук няма рез. Не, има рез. Тук някой се опитва да прави нещо, но не е успял. Също. Защото, както виждате, не съм е получил добре. Няколко портали към ада. И сега мога да кажа на моите приятели също така, колкото по-бързо могат да се върнат за да играем. Защото следващия епизод сигурно някой от моите приятели ще бъде тук. И затова ги съветвам да се върнат по-бързо.
Ендерман. Найкъде си. Чувам му звука. Толкова ли е близо е? Бяга тук, педерас. Само да им са телепортни пред лицето. Айде! Чест. Това е скромна къщичка и затова ще оставя. Аз искам нереснати големи къщи. Знам, че много искам просто. Само да не наследя този гаден ендерман. Това what the fuck, това е дърво в средата на снежна гора. Дърво динго. Това някой се опитва да направи някаква къщичка, ама без да иска е пуснал кофата с водата. Това също. Аз не минах ли преди малко покрай тази къща? Аз май се въртя в кръг. Знаете ли тази работа? Опа! Живота ми спира, много съм гладен. И така, дами и господа, това ще бъде първи епизод от нашето оцеляване. И ще го спра, ако се питате защо ще го спра, защото в момента нямам с какво да се нахраня. И сигурно ще умра. И затова, да не ви е харесал път и чао!